Госпожо, патката с патка такава. За село антифриз колко автобуса отиват. За Любен Каравелло иди, няма да отидем. Мажи гърба. А между другото, кога ще я фаш телес? Сега кога трябва си пълно? Екшън казах, но няма ли да си пълно. Чакай, драго. Не още не. Не го стигнем. Не мога да го стигнем. Къде е той? Ние го гонихме, гонихме, ама... Не трябва да го гони, това ще знае работа. Слизай, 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 слизай. Не, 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 много си бавен. Дай па. Чуть-чуть.